Бихте ли се представили? Аз съм Цвети Бекирова, Head of Payments. Отговарям за всичко свързани с системите за разплащане в нашите продукти. Аз съм Ваня Якимова, Head of Product за Mention. Отговарям за цялостната визия на продуктите в компанията. По образование си Икономист. Менеджер. от колко време си в Mention? 6 години, 7 може би. От 6 години и половина. Как попадна в Mention? Търсих си работа, видях обявата, кандидатствах, 2 интервюта, оферта, договор и така. Случайно. Защо Mention? Защото мога да работя това, което искам и възможностите, които имам. Заради хората. Харесва ми да работя с екипите и да разработваме нови продукти. Как изглежда денят ти? Разнообразно и плановете ми горе-долу са до първия час. Срещи по цял ден с различни звена, хора, менеджери от други екипи и координация относно продуктите на компанията. Какво те зарежда? Пътувам, чета и търся начин да се усъвършенствам. Хората, срещите с приятели, пътуванията. Какво ти помага, когато работата стане натоварена? Мой опит и хладнокръвие. Планирането на следващата ми почивка. Какво искаш да направиш тази година? Да бъда по-добра от предната. В професионален план искам да подобря визията и продуктите на компанията. В личен план искам да прочета повече книги от миналата година, да си подобря времето в Софийския маратон и да пътувам до повече държави, отколкото миналата година. Вярваш ли в случайностите? Не особено. Не вярвам в случайностите. Вярвам, че трябва да работиш усърдно за всичко, което имаш. Какъв съвет би си дала, ако можеше да се върнеш в първия си работен ден в Mention? Същия, който си давам и днес. Да вярвам в себе си. Дръж се, ще става по-лесно. Какво мислиш за Ваня Якимова? Че е професионалист. Какво мислиш за Цвети Бекирова? Незаменима. Можеш ли да изброиш 3 нейни силни черти на характера? Знае какво иска, знае как да го постигне и работи докато не се случи. Упоритост, професионализъм и постоянство. А 3 не толкова силни? Тя си ги знае. Не се сещам. Каква искаше да станеш като малка? Принцеса. Писател. А каква стана? Кралица. Менеджер. Какво мислиш с една дума за офиса? Хубав е. Уютен. Кафето в офиса? Добро е. Живото спасяващо. Фирмените партита? Весели са. Недостатъчни. За или против работата от вкъщи? Абсолютно за. Трябва да има баланс. Харесва ми, че в Mention можем да си позволим да работим откъдето пожелаем. Онлайн срещите? Не винаги са необходими. Те са необходимост. За теб Mention е... Възможности. Семейство. Това е Цветелина Бекирова, Head of Payments в Mention. И не само. Това е Ваня Якимова, Head of Product в Mention. И не само.